Добре, няма проблем. Така стоих си играх, тук скоро се го правих за обувките зимата. Да. Викам да не ги вкарвам вътре и тук отдолу. Не, градината чиста, изоранна. Да, то се вижда. И тази тук. Това ние си го правихме. Той беше нов е. Аз защо казвам? Поне да се взема това, което съм вложила. Това, което съм вложила. Така е. Няма спокойно позади. Аз ще светна само. Малко да посветя. Да. Аз нощи печката тук я запалих заради брат ми. Ма то направо баня стана. Той на гости ли беше? Той спря кабелната и дойде мача да гледа. Той си живее тук в селото също се живее. Не, тук съседно село Видрена. Да, вие казахте, че аз се обърках. Видрена. Кой прави човека сигурно финансово и какво да прави? Спира и ток. Финансово. Не, тъй като се закиркилече някога за нещо. Ядосаха. Да. Тук ще влезна напред, нали може? Да. Там аз се стоя. Тук горе въобще не... Да, то няма и смисъл. Тук долу, да. Топличко. Тук печката гори. Къде? Даже орехчета си чистях. Да ги махнем да ни... Аз заснемем. съсетих, че си бях купил и ни бадеми.